И така, приятели, много от вас вече ядоха коприва тази година, но както виждате, копривата все още е прекрасна за ядене. Как се бере коприва, за да се приготви вкусно? Значи, берем ето тази част на копривата. Само това става за ядене. Ето. И я слагаме в плика. Кучето е при мене, малко ми пречи. Както виждате, аз бера без никакви ръкавици. Обирам само хубавата част на копривата. Тук копривата е направо перфектна. Без ръкавици берем точно тази част. Виждате колко прекрасна е тя. Става за паниране. Става и за други неща. Сега ще се набера малко коприва и после ще ви покажа как се приготвя. Ето. Перфектни връхчета. Значи, обърнете внимание. На това ще ви покажа тук. Берем до второто листо. Ето. Едно листо сме обрали. Първото разклонение, второто разклонение и обираме. Аз нямам даже плика, това е плика на камерата, но тук ще се набера за едно ядене копривка, съдържаща желязо и много полезна. Там се чуват жаби, защото ние сме на едно екологично чисто място и по този начин си набираме коприва. Ето. Така. Сега отиваме да си опържим тази коприва. Ще ви покажа една просто невероятна рецепта как да приготвим тази коприва.